Ако усещаш, че животът ти стои на пауза, причината не е в липсата на усилия. Ти се трудиш, ти опитваш, ти се бориш. Проблемът е, че се опитваш да отключиш нова врата, но с стария ключ. Всеки ден се повтаря едно и също. Знаеш точно какво трябва да направиш, но тялото ти не тръгва. Започваш с план и изгасваш след седмица. Обещаваш си, че от понеделник всичко ще е по-различно. Но понеделникът е просто копие на вчерашния ден. Истината, която никой не ти казва, е, че твоят мозък е програмиран да те пази в зоната на познатото, дори когато тя вече ти е тясна. Той не работи срещу теб. Той просто работи по стара програма. И докато не пренапишеш този софтуер, резултатите ти просто ще бъдат ехо на миналото. Време е да навлезем в дълбокото. Присъедини се към нашата женска общност, където оставяме повърхностните промени на страна и започваме истинската работа под повърхността. Тук ще откриеш разбиване на вътрешни блокажи. Ще осветим всички твои страхове, които те държат закотвена, и ще ги трансформираме в гориво. Край на самосаботажите. Ще научиш как да спреш да бъдеш своя най-голям враг и да се превърнеш в своя най-силен съюзник. Енергията на автентичното действие. Методът, в който влизаш в състояние на сила, без да се насилваш. Мисловната матрица на успяващата жена. Как да мислиш, как да чувстваш, как да действаш като жена, която вече е постигнала целите си. Твоят момент е сега. Има два типа хора. Тези, които цял живот слушат, съгласяват се и не променят нищо. И тези, които вземат решение и поемат в нова посока. Едно смело решение те дели от напълно различна реалност. Стани част от нас. Място за лична сила, споделен успех и дълбока трансформация. Твоят външен свят е отражение на твоето вътрешно мислене. Ако искаш да промениш това, което виждаш отвън, време е да промениш това, което се случва вътре. Промени мозъка си, пренапиши живота си. Твоето място в общността те очаква.